Здравейте хора, аз съм Крайм. Или както ме знаят от регистрацията 1337 долу на Крайм. И тук при мен е Кайлор. Да. Да. И в момента си отварям круасаните. И в момента си мечтая за Кридил, как му мачкам задника. Кажи какъв е Кридил. Кридил е рус нещастник, мама ти дееба Не, цигни. другото Просто, днеска, къде ти го казах. какво ми каза ти? Забрави. Аз забрих. О, мъгъла, няма свързали. Бате, някакви правят туинка, искаш ли да им го прецакам? Ха, то няма свързали, значи общо взето. Не им ляскай, бе. Педара. Да, сега ще ви говоря за класовете. Правите си клас, ето. Primary Weapon, тук си избирате дали да ви е пушка, дали ви е снайпер. Снайперите, Драгунов, R700, Барет 50 калибъра. Само да ми се правиш на някакъв Call of Duty Maniac, защото Submachine Guns, това са... ще викна Русия, бате, да те изнеси. Гледайте, АК-74, това е мини класник. Това е жалко, бе. това е много яко. Значи, Lead Machine Guns, тук са ви тежките картечници. Бате, си видята какво си яде и си говори. Падна ми труха на клавиатурата. Така, Shotguns, тук е по... Падава ли ти е бъбрека? Тук Барет 700 калибъра. 700 калибъра, точно така. Това е като базука, бате, ама... Да, общо дето е това е якия снайпер, бате. Драгунов, това като те цепне в главата и нема станеш. Бати, ревюто направи. Това като те цепте в главата, нема станеш. Тук сайдарм, това сайдарм. То ще ти е такова. То ще я разтвори, бате, като цветеш. Да, то ще ти пронижа всичко, бате. И тук сайдарм, тук са пищати с TM9, USP M1, нещо си там, Desert Eagle, Gold Desert. Дизърт. Desert, Дезърт, бе. Desert, айде. Да са по-яки. Gold, това е някакво измислено, бате. Перк. Тук перките. C4, тук някакви бомби експлозивни, специални гранати, RPG, Claymore, Frag 3, Bundle. Добре, това е ревю на перк 2. Juggernaut, това е много яко. Juggernaut, Increased Health. Жугернаут. Double tap, Increased Rate of Fire. Overkill. Може да носите два лепана без пища. Love Jammer. Не могат да фанат на радара и Sonic Boom е някакво яко. Добре. Сега ще ви покажа ранки Challenges. Ти правиш по-селски клипчета и от Русия, бе, бате. Значи моят ранк е командир. XP-то ми е 125к, лево 55 имам 49 000 скор, таймплейт 17 часа, бата. Ранка ми е... Ето тук всичко ми е включено, мога ви кажа как да го направите това. Трябва да сте прота MLG, MMG. Трябва да карате Mercedes AMG и да сте MLG. Да, MG, бате. И ето тук снайпер, бате, гледайте какви драгуновци. Я да видим дали има сървър. Има сървър, ама не ми си играе. И общо зато това беше утре рожден ден, който искам да направи клип специално за мен. Ще го вложа, ще го дам прощи, ще го хейтна и ще му кажа, че съм готин. Така, ставам на 9 години, моля съпортвайте ме до край. Искам да съм готин като вас. Искам да съм готин като Кридил Фатъл. Също така искам да благодаря на Дъплей, че ме рекламира. Сега той е пич, бати, и стал плей пич, посетете ги. И мене, бе, мангари. Да, и този, който си лайфа, посетете. Той ще прави videouroci.com, новия сайт на Кридил. Как беше? Как беше сайта на Кридил? Също така. Значи, ако сте отчаяни от живота, влезте в този сайт.com gay.com. Добре, това беше от мене.
Посетете да Play Style Play Skyward и благодаря за плече ме рекламира. Утре може ден, правете клипове, кефете се и аре чао.